През 2022 година фирмата на Румен Георгиев от Годеч е одобрена по проект, който се реализира чрез местната инициативна група Берковица Годеч и Драгоман по мярка инвестиции в земеделски стопанства за закупуване на специализирана земеделска техника. Като цяло имахме нужда от един малък трактор. Кандидатствахме 2019 година и вече приспособленото, с което прибирахме слънчогледа на фирмата, ни беше доста остаряло. То беше на доста години, доста амортизирано и това ни накара да пуснем именно тези машини в проекти, да участваме с тях, защото цената на тези машини в днешно време е непосилна за стопанство като нашето, което обработва този обем земя. Румен Георгиев и брат му продължават дейността на баща си в земеделието. Преди да кандидатства като земеделски производител, стопанството на Румен Георгиев не разполагало с нужната техника, за да може да обработва земите и се налагало да ползва техника под наем, което струвало много скъпо. Аз съм управител и собственик на фирмата, имам само един работник, който е моя брат, работиме заедно. Като цяло необходимостта да оптимизираме машините за нас е изключително важна, защото липсата на кадри и липсата на хора, както в нашия сектор, така и във всичките други е видима. Благодарение на одобрения проект той получава финансиране от 140 968 лева за закупуване на трактор, приспособление за слънчоглед от лифтерен тип и транспортна количка за хедери. Трактор е едно от най-важните неща, да не кажа най-важното нещо в земеделието. То се използва от 12 месеца в годината 10. Нали? То е нещо, в което се кара всеки ден, което извършва най-различни операции, а пък хедера е нещото, което е най-важното нещо за земеделието. То прибира готовата продукция, прибира готовата реколта и това нещо трябва да се случи точно във време и в срок. Хедерът и транспортната количка за него са специализирани изцяло за прибиране на реколтата от слънчоглед. Този хедер, работната му ширина е 8,40, сеялката ни е доста по-малка, но тук наблягаме вече на обем, защото времето не ни чака. Времето е изключително важен фактор. Зърното се прибира на определени влажности, на определени проценти съхранение и така нататък и е важно да се избира подходящата техника. Румен Георгиев е убеден, че без местната инициативна група Берковица Годеч и Драгоман и одобрения проект нямало да се справи финансово с закупуването на земеделската техника. Те ни помогнаха с техното консултиране, с техната преценка за нещата, с тяхната помощ. Честно казано, без тяхната помощ нямаше да се справим. И препоръчва всеки от региона на местната инициативна група да кандидатства. Бихме кандидатствали и като цяло това е не малка помощ, нали, която се предоставя на нас, на малките земеделски производители от Годеч и от Берковица. Като цяло доста хора, според мен, трябва да се възползват. Румен Георгиев вече има и нови идеи за развитие на своето земеделие, които се надява да реализира като кандидатства отново чрез местната инициативна група Берковица Годеч и Драгоман.